Нашето здраве се заражда в нашата чревна флора. Ето защо е необходимо нашите черва, тънки и дебели, да бъдат чисти, да ги прочистваме редовно, за да могат да усвояват всички хранителни вещества, които ние им даваме, и след това да ги предават на нашите клетки. Клетките се възпроизвеждат всекидневно. Нашите имунни клетки се зараждат в нашата чревна флора. Ето защо, когато прочистим червата, ще позволиме на храната и хранителните вещества, които приемаме, да достигнат до клетките, където ще могат да се образуват нови имунни клетки, което ще засили имунитета ни. Тези клетки ще бъдат здрави, когато сме им дали подходящата храна и тази храна е достигнала до тях. Ето защо е много важно да прочистваме нашите черва. Може да се направи по различни начини. Чрез храната, когато се приемат пробиотични храни, чрез приемането на много вода, чрез специални режими, които можете да прилагате. Лично аз за мен съм си избрала да пия алоe вера гел, защото с това да прочистя моите черва ми носи и ползата от това, че ще ми достави много хранителни вещества на организма, и това го правя от години. Гаранция, че това работи, защото вече от 6 години аз не боледувам. И това се дължи естествено на това, че приемам необходими хранителни вещества и прочиствам организма си. Бъдете здрави!